Студиото на предаването Делници. Позволете да ви представя гостите в следващите минути. Господин Слави Несторов, добър ден, добре дошли. Здравейте, председател на Фондация за споделеното родителство. И адвокат Пламен Борисов, добър ден. Добър ден. И на вас, адвокат Борисов. Много пъти се срещахме в това студио и сега, доколкото разбирам от предварителния разговор, почти нищо не сме направили. Защо така не ви обръщат внимание власт имащите? Как да ви отговоря? Може ли с въпрос от многобройните ви гости и предизборни студия, дали имаше някой, който да го повдигне този въпрос? До този момент не. Ми най-вероятно на никого не му е важен. Но аз ще го поставя на някой от тях. Надявам се да го направите. Да, поставя се това време. Аз тук бих казал, искам да споделя, че мина една година от създаването на фондацията и нищо не се е случило в привличането на интерес на, нали, властимащите, но би казал, че се създаде една общност да, на родители, които си помагат. Има много активни Viber групи, много активни комуникационни канали, така че тази общност тя се разраства и става все повече. За съжаление става все повече, но това показва, че този проблем го има в общността, обществото го идентифицирало този проблем. След като направихме кампанията за билбордите, които ги поставихме в цяла София и в страната, видяхме, че много хора се припознаха, контактнаха фондацията, казаха и те имат такъв проблем. Някои са минали, някои са в него, дори поискаха да помогнат, да са съпричастни за проблема, което означава, че това е сериозен проблем на обществото, което е въпрос според мен на време и властимащите да се обърнат към нас, да се обърнат към децата, защото те са бъдещето на България. Ами защото ефектът при един развод пада върху децата най-вече. Особено когато те са така невръстни. Тях никой не ги пита. Да. И обикновено разделата на родителите означава раздяла с единия от родителите. И когато говорим, това ме навежда на мисълта за споделено родителство, децата трябва да бъдат центъра. Точно така. Ама сега не са. Защо напротив, така? И сега са. Сега те са центъра на войната. Те са инструмента на войната и се използват като едно оръжие в неразбирателството и в емоционалната война, която водят родителите след развода. Добре. Говорихме при предните гостувания за създаването на споразумения. Възможно ли е изработването на такива между разделени родители? Защото ние в България сме малко особени хора. Споразумение е възможно. Проблемът е, че с едно тълкователно решение от 2016 година Върховния касационен съд каза нещо по този въпрос, което неправилно се разбира като забрана на съдилищата да постановяват споделено родителство, т.е. равно време на детето при всеки от родителите, без да има такова споразумение. Т.е. може, ама само с споразумение. А това не е вярно. Ама има и нещо друго, което си мисля, че лош партньор не винаги означава лош родител. Точно така. Точно така. Лош съпруг, лоша съпруга или какъвто епитет си изберете, не означава лош баща и лоша майка. То това пак е от гледната точка. Той е лош според определенията и гледната точка на другия родител. Той може да не е лош човек. Кой го идентифицира, че е лош човек? Но, както аз много пъти съм казал, ние ставаме родители и това не е еднократен акт, а това е акт за цял живот. И не бива закона да разделя единия родител от детето и от връзката, която той може да осъществи с него. Вие водите битка от много време за споделеното родителство. Имахте протести. Доколкото си спомням, бяха ви поканили в парламента, бяха ви обещали някои неща, законови промени. Да. Какво се случи през това време? Имаше една много широка кръгла маса с участието на всички политически сили и на всички неправителствени организации, които се занимават с права на децата. Да. Бяха събрани много становища за, против и имахме обещание, че ще се изработи някакъв законопроект, какъвто ние сме внесли в парламента, между другото, около който ще продължи дебата и ще бъде внесен за приемане. Но това така и се случи. В този момент, след този дебат, всичко приключи. Ама, вие виждате парламента, нека да не им се сърди много, защото те вече работят по 3-4 месеца и след това трябва да избираме нови хора.
Дано този път пък да има един по-дълго работещ парламент, да изработят законите. Явно работа в парламента е много уморителна, защото издържат само 3-4 месеца. Ами за 2-3 години 7 избора не са малко. Аз предлагах на парламентаристи, с които сме се срещали, че да. Дори и сега, в условията на предизборна борба или докато минат изборите, могат поне едно стойностно нещо да направят и именно да приемат тази реформа за споделеното родителство, която всички политически сили декларираха, че са за, че нямат нищо против, че от това има социална необходимост. Но така и нищо не се случи. Добре, може би в България или по света има разработени, как да се изразя, стратегии за споделеното родителство. Има, в много държави има такова законодателство и доскоро говоря за година-две, имаше такава критика, че това нещо не било за нас, не било за нашите географски ширини, не било за България, не било за Балканите. Е, добре, но съседна Гърция от вече повече от 2 години има много добър закон, от който да. Може да преписваме. Съседна Румъния има също такъв закон. Разбира се, кръга в Европа мога да го разширя още много повече, докато стигнем до Швеция, която има от 80-те години, средата му до 70-те години на 20 век такъв закон. Има официални изследователски доклади, които могат да се четат, от които по резултата си най-добрият начин за отглеждане на децата е нуклеарното семейство, т.е. майката и бащата да не се разделят, но веднага след него идва споделеното родителство. Това, което е в момента, единия става неделен родител, а другия родител 24. А не трябва ли да бъде точно обратното, двамата родители да имат еднакво, как да се изразя, равни права за детето? Ама те и сега имат равни права. Само, че нашия семейен кодекс е много объркващ. Да. На едно място казва, че имат равни права и вземат решенията заедно. Ето като член 123 ще ви го кажа, ако някой се интересува. Mm-hmm. А на друго място, член 59 и 127 казва, че съда при развод и раздяла на родителите определя при кого от двамата родители да живее детето и кой да упражнява родителските права. Ама то е така, но когато родителите са разделени и живеят на под 200-300 км един от друг, как ще се гарантира връзката на детето с двамата родители? Това е много добър въпрос. Днеска имах такова дело в един отдалечен град България, оттам идвам. И трябва да ви кажа, че единственото, което трябва да направи съда е да вземе такова решение и да разпредели времето. Значи не сме преди 100 години или преди 50 дори, когато нямаше пътища, нямаше добри коли, с които да може да се пътува. Децата могат да бъдат превозвани от едно място на друго. Може да се мисли и за някаква по-голяма революционна реформа, като да кажем и защо не образователната система да се промени по такъв начин, че едно дете да може да учи в две училища. Защо не? Но тук може да се върнем една крачка назад, че все пак преди да се разделят, родители са живели на едно място, в едно населено място. Което означава, че ако гледаме интереса на детето, дори когато се разделят, никой от родителите няма право да, ако приемем, че детето вече е започнало училище и той вече има изградени навици, приемем, че родителите трябва да съобразят, че детето е центъра и че то е важното и те няма да отидат в друг град, няма да отидат във Варна. Защото те до момента преди раздялата са живяли на едно място. Трудно ще стане тази работа, когато има някой път така невероятна непоносимост между родителите. София е достатъчно голяма, Варна е достатъчно голяма, така че могат да се живеят във Варна края на града. Не само Варна, нито Варна, нито София са център на света. България има малки населени места, така където хората се знаят, да. Но именно в гръцкия закон, например, да. Това е една от точките, която буквално можем да препишем и по която има и резолюции на Съвета на Европа за така наречената релокация. В момента, буквално, родителите си отвличат децата и си ги крадат. Даже ги записват в други училища. Много такива случаи има, да. Да, защото е пълна анархия, няма законодателство, няма ясен закон в това отношение. Докато правилата, които ги има вече в Гърция и които се препоръчват от Съвета на Европа за релокацията, е, че релокацията е възможна, но не е самоволна. Ако родителите не се споразумеят за това нещо, трябва да се обърнат към съда и съда при определени условия, ако бъде убеден, че
за детето е по-добре да се премести от Варна в София или обратното, ами да го направи тогава. В момента, ви казвам, наистина, който превари, той ще завари. И има много случаи, си крадат децата от детските градини. Има и друг въпрос, който е много важен. Издръжката на детето. Да. Това е един от основните проблеми, защото знаете, вие сте водили сигурно такива дела. Уви, да. Плащам, не плащам и така нататък, но детето ми е мило, но не давам пари за него, примерно. Дали е мъже или жената от едната страна. Издръжката не е основата на проблема. Издръжката е една притурка, която допринася, така да кажем, сол в раната, но обикновено родителите те дори детето е просто инструмент, който да послужи, който ще наделее в една емоционална война. Така е, но има и нещо друго, че трябва да се мисли за съдбата на детето като поглед напред. Точно така. Обаче, какво е всъщност издръжката? В момента, според сегашното разбиране на закона, издръжката са едни пари, които се дават за детето от единия родител в банковата сметка на другия родител. Да. И той, който ги дава, се пита, абе, той дали или тази, дали не си купува червила или онзи, не си ли купува за мотора там нещо, някакви части. Да. Не е това, което трябва да бъде. Модерното съвременно законодателство предвижда така наречения родителски план. Който... А има ли много дела за оспорване на бащинството? Уви, да. Множат се, защото след като ДНК експертизите станаха достъпни и възможни, това се превръща почти в пандемичен проблем и аз, доколкото имам немалко такива дела, установих, подготвяйки се за тези дела, че има страшно много такива социални групи затворени, в които родители си споделят и такива деца, които са открили, че родителите им не са биологичните им родители, споделят опита си и търсят начин да... Обаче ние говорим най-често този въпрос и към господин Несторов. Говорим много често за, че детето е най-добре да бъде при майката. Но какви са правата на мъжа? Кой казва, че е най-добре при майката? Обикновено такива са заключенията. Закона няма такова нещо. Да, ама така излиза. Да, така излиза. Такава е практиката по цял свят, не само у нас. Да. И въпросът ми е, защо натоварваме майката с цялата отговорност? Защо превръщаме майката в детегледачка? Така е. Това и радостната новина за мен е, че все повече майки, поне доколкото мога да имам някаква лична статистика професионална, все повече майки идват при мен и искат да си уредят нещата с поделено родителство. Защото са разбрали, че е по-добре да бъдат и майка, и професионалист, и дама, и въобще да се развият по един холистичен, всестранен начин, вместо да бъдат само родители. Много е лошо, че господин Несторов, януари месец започнаха тези разговори в парламента и до сега, както вие казвате... Да, парламент, да. Както казах, парламентът не ни обръща внимание, но хората обърнаха внимание. Да. Обществото обърна внимание. А това, че когато за предишната тема, дали майката е по-добри отглеждащ родител или не, според мен ние живеем във време, вече времената се променили, ние не живеем във времената, когато бащата отива на лов или отива на нивата, на полето. Или на война. Или на война. А бащата е 100% в семейството и той е присъствен, но там е всекидневно. Той не е на полето, не е някъде другаде, не е на война. Така е, да. Така че нещата са се променили и бащата взима, според мен, достатъчно голяма отговорност при отглеждането на детето. Контакта с детето не трябва да се прекъсва и от двете страни. Въпросът е за количеството време, което е необходимо, този контакт да произведе една нормална лична връзка. Тук е най-големият спор, само събота и неделя или както определи съда. Обикновено така става. Ами не е така, защото каква връзка може да си изградите с детето, с което се виждате само събота и неделя, водите го в детския кът или в парка, или вкъщи нещо там направи някаква госба баба му, или какво... Това не е живия живот или така, всичката част от знаете живота. Знаете ли, мисля си нещо друго, адвокат Борисов, че ще направят закон и започват различни тълкования на закона.
Това в нашата държава го наблюдаваме. Не само в нашата държава. Аз, например, имах възможността, защото посещавам тези конференции на Международния съвет за споделено родителство и разговарях с държави, където са приложили, например, в Гърция, с гръцките колеги говорих, и особено с бразилските. В Бразилия, например, колегите адвокати казват, че имат идеалния закон, такъв какъвто са го мечтали и са го искали, имат това, което искат. Даже проблема с родителското отчуждение там е, в Бразилия, е престъпление. Тъй, че каквото са поискали хората като нас, дейците, гражданските борци за права, са го получили. Но какво се получава, казва? Съдиите правят всичко възможно да не го прилагат. И както вие казахте правилно, има различни тълкования. Тоест, започват да дърпат към старото. Да. Но все пак това е по-добре като един преходен период да го имаме този закон. Ако разполагаме с този закон, ние адвокатите по-лесно ще можем да защитим децата, така че да има двама родители, отколкото са сегашния закон. А не само неделен татко или неделна мама. Да, точно така. Да. Господин Несторов, продължавате ли битката? По всякакъв начин продължаваме да сме много активни. Затова направихме, както споменах по-рано, много сериозна кампания с билборди, която допринесе точно привличането на внимание на обществото. Защото има майки и бащи, които не са си виждали децата от много години. Не говорим за дни, а от много години. И държавата по никакъв начин не е помогнала, не е застанала за тях да им да реши проблема, или да поне да спомогне за решаването на проблема, защото структурите като социална дирекция, социална подкрепа, дирекция за закрила на детето, те са абсолютно нефункциониращи и няма никаква подкрепа, когато родителите се намират в този ефективен спор на емоционална война, тези структури не работят. Ето сега нещо интересно. Да. От името на фондацията подавахме заявление за достъп до обществена информация по закона за достъп до обществената информация до Държавната агенция за закрила на детето. Там зададохме 5 или 6 въпроса, свързани с споделеното родителство, колко хора го упражняват, колко разводи има, колко раздели и така нататък. Общо взето. Не ви ли дадоха? Ами, много интересно е. По тия статистическите въпроси, които те самите ги нарекоха, препратиха въпросите ни към Националния статистически институт. А по другите въпроси ни дадоха някакъв общ отговор. Ние сме подали жалба в съда, разбира се, вече. Някакъв общ отговор. Има тук една инструкция, но тя е само за служители, която, нали, да се бори с родителското отчуждение и така нататък. Въпросът ми е към тази и другите институции. Как изобщо могат да правят държавна политика в това отношение, без да имат тази статистика? След малко ще имаме представител на политическа партия, която носи едно особено име. Да не го споменавам, защото нямаме право. Но така, господин Несторов, искам да ви попитам и вас. Голяма част от двойките живеят на семейни начала, без да има сключен брак. Това създава ли затруднения при евентуална раздяла? Никаква. От моя гледна точка никаква. Никаква. И от правна гледна точка никаква. Брака е изпразнен от това съдържание, което е имал в миналото. И дори с конституционна норма, правата на децата, родени извън брак и в брак, са абсолютно равни и има, буквално има забрана да има различни права и последици за тях. А пък, що се отнася до разпределението на времето на едните и другите категории деца, закона не прави никаква и не трябва да прави никаква разлика. Сега, трябва да разберем смисъла на споделеното родителство. Ще ви поканя отново да поговорим малко по-подробно, тъй като днес времето ни е във връзка с предстоящите избори много напрегнато. Благодаря ви за днешното гостуване. Надявам се, че следващия път ще влезете с така усмихнати в студиото. Нещо ще се случи. Благодаря ви. Благодаря и аз.